Здравейте хора, аз съм Миленчо и сега ще играем на синглплеер творчески режим. Ще ви покажа как да си направите автоматична ферма. Ето, аз тук съм я направил, така ще се получи. Гледайте. Трябва да вземете. Ето, разпределите. Първо, второ, така. Чакайте, това съм го взел. Сега, да. Мотика ви трябва. И това ще са ни материалите. Ето, гледайте. Едно така, така, така. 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 Ето, виждате как се получи. Така. Ето. Са. Тук слагаме някакво и това, например. И сега финалното. Ще трябва да махна 2, 3. Ето. Че ги махна. Взимайте колкото са може повече. Такива. Ето. Ето, виждате. Ето така. Ето. Еса. Гледайте. 3, 2, 1. И то пораства. Така се става и с това. Ето. И то пораства. Така става с това. Ето. Шарите. Ето, това е за сега. Абонирайте се, харесайте, пишете в коментарите. Чао!